И какво са хора, съм Паласа 2000 и днес тук някакъв човек влязъл в сървъра, не знам кой. И аз имам скин на Herobrine и съм си пръстил Herobrine. И този човек ще го тролваме и ще го, мисля, че ще го убиваме. Не знам. Този човек преди малко ми джойнал в сървъра. Аз съм на Creative. Да го видим как е. Да го видим тук. Той още не е видял. И взете хора. Той ще сега да го видим долу, да го видим. Ще телепортирам някой дърво. Той едва ли ще ме види, но дано да не ме види. Той не ме видя. Супер. И някакви хора, той го гонят някакви. Да, някакви ендерморки го гонят. Защото като се телепортирате с ендерпелете. Ще ме види! Ще ме види! Казва се Кевин 123 Сантос. Надявам се да не ме види, защото това ще е много гадно. Извинете хора, че мълчам, просто да. Просто не мога да им пиша колко е. Видяме, видя. Се телепортирам. Не, май не ме видя, не ме видя. Как не ме видя, хора? Я... Не ме видя отново. Я да го видим тук. Да го видим как е. Човека да го видим как е. Той добре. Той добре. Не ме видя още един път. Не ме видя, още не ме видя. Още не ме е видял. Още не ме е видял. Така. Имам една идея. Ма той да ни е ви обаче.
Така, той да не е видео обаче. Видяме! Правим от TNT. Къде си, моето момче? Ела. Айде едно TNT тук изиграйме. Зафядай. Ние го тролваме, докато той не лепне. Добре, хора. Къде той обаче не знам. Сигурно някъде много надалеч. Добре, хора. Той ще лепне ли? Ще лепне ли? Yes, бе, лепна! Така. Това ще е този епизод. Надявам се да ви хареса, ако е така. Не, още малко. От! Ма къде си, Кевин? Да те банна ли? Да те кикне ли този сервер? Добре, хора, надявам се този клип да ви е харесал, ако така. Не забравяйте да ставите един лайк, subscribe и се така. И чао!